Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичо, аз съм Преслав Тутрит Иванов. Добре дошли в най-великата браузър игра на всички времена. Мислях да поиграя малко извън кадър. И да ви впечатля колко съм напреднал, но ето че непосредствено след това намерих още 50 000 парички. Да, притеснях се, че няма да ни даде отново 50 000, но пак ни даде 50 000, което е супер яко. И изглежда не може да стигнем до онази платина. Но супер хайп, че отново ще може да се апгрейднем. И този път съм готов вече да направя някакви сериозни апгрейди. Трябва ни да апгрейднем дрила. Дрила ни е големият ботълнек в момента. Дрилът ни ботълнеква цялото корабче. Движим се супер бавно, горим супер много бензин заради това. И като цяло бихме се справили много по-добре, ако нямахме тази пречка. Използваме горе-долу същото местенце, на което копаехме. Въпреки че взривих, имахме два динамита от края на миналия епизод, с които взривих два пъти скалите. И това ми помогна да мина напред. О, там има скелет, там има човешки скелет. Я чакайте. Няма да мога да стигна така обаче. Трябва ми друг начин. Трябва ми друг път. Алтернативен. Ето от тук ще можем. Вижте колко бавно се движим през почвата. Там има човешки скелет. Сигурно пак струва 1000. Но това е човешки скелет. О! 10 000 беше! Така, очудвам се да открия друг сигнал тук. Аз съм единственият миньор, който не е изчезнал през последните 3 години. Следващата седмица най-накрая се пенсионирам. Богат и... Богат към луните на Юпитер. С моята жена и 3 дъщери. Добре, значи има и други миньори. Чудно ми е дали можем да ги срещнем. Техните подчета. Но на този етап трябва да се разкарам от тук просто. Така, на 1800 фута ни е стената. Така че трябва да внимаваме на 1800 фут. 70 000 парички имаме. Деям. Нека първо да продадем. Искам първо да продадем, да видим колко ще изкарам. Така. 4700. Найс. Платиниума дава 750 на парче, така че платиниума е доста добър. И другото нещо, което е тук, е апгрейд шопа. Я сега да видим. Дрелка. Дрелка за 50 000. Не! Защо от 20 000 следващата най-скъпа е 100 000? Emerald Drill. Добре, нека направим просто всичко апгрейднато на 20 000. Не, няма да апгрейдвам това. Двигателя на 20 000. Да. Фюлтанка ни е на 20 000. Радиатора ни е 100 000 тук, добре, има 20 000 радиатор. И карго бея ни е 20 000, така или иначе. Така че всичко е апгрейднато, имаме още 14 000 за консумативи. Искам тук да си взема, например, това нещо, Matter Transmitter, ни праща директно горе, на повърхността. Safely. А това нещо ни телепортира горе с Results May Vary. Което предполагам, че може да ни направи демидж или да не ни направи демидж. Но... можем да го пробваме. Активира се с Q. Освен това искам да си взема няколко динамита. И ми е интересно да взема и това за 25 литра гориво. Ни дава 25 литра гориво. Ще се тотал реперна, просто защото се опасявам, че... Опа! Опасявам се, че е възможно, нали, ако се телепортираме и телепорта ни направи демидж, така ще е по-малко вероятно да умрем. Така, ето тук в инвенторито пише какво имаме. Ама забравих как се ползват. Хикс, Кю, Ф... Това ми напомня на Warcraft, където нямаш един хоткей, където няма обединение на хоткиовете. Така, спускаме се до към 1800 сега. До дълбокото. 1800 или 1500, я чакайте. Тук слизаме достатъчно бързо, можем да сме внимателни. А, 1800. Гърмим това. Продължаваме да се спускаме надолу внимателно. Да събираме ресурси. Май трябваше да си купа повече от... Да, тук трябва да гърмим. Така. Но това е за наше собствено удобство, така ето ни го и третия тук изглежда става... прекалено често, за да обръщаме внимание на всеки камък. Има по-голям експлозив, но не знам дали има смисъл от него. Я чакайте тук.
колко много злато има. Но защо има само злато? Необходимо е да откриваме платина. Ето, виждате, ето платинум има тук. Платиниум. Е, там има друг платиниум, за когото си заслужава да ходим да копаем. Ето тук има силверум, ама тук няма да мога да взема голдиума, така че директно отиваме към платиниума. Мисля, е така, да се чувстваме мотивирани да копаем. Е, там има още един платиниум. Има още два платиниума, имаме достатъчно бензин. Имаме... Ей... Сега ще трябва да правя сложна маневра, за да го взема. Ще взема първо това злато тогава. Резултатът ни е 25 милиона. Така се... Сега тук трябва да отбия, за да мога да взема платиниума. А тук ще си го пробия така или иначе. Не бе. Така, сега интересно ми е. Това ли ни е тунела? Да, това ни е тунела. За да може да се върна. Момент, тук има голдиум, който е твърде лесно да не взема. Така че, който е твърде лесен да не взема. И технически... О, вижте! Така. А, има ли някой там? Трябва ми помощ спешно, не си чувствам краката. О, не, връща се, о, не, помогнете ми, РГХ. What? Пичо, има нещо под земята. Пичо, има нещо под земята. Има нещо под земята, което яде миньорите. Това започва да ме плаши. Това започва да ме плаши, пичо. Не съм сигурен, че искам да играя тази игра повече. Нещо му изяде краката. Не искам нещо да ми изкочи и да ми изяде и моите крака. Пичо, обещайте ми, че нищо няма да ми изяде краката. Моля ви, страх ме, наистина ме е страх. Защо му изяде краката? Намираме ресурси, ама... Това заслужава ли си собствения ни живот? Да намираме тези ресурси. Това е много страшно. Не искам така нещо да ми изяде. О, вижте, тук има Айнштайниум, мисля, че беше това. Срещахме го по-рано веднъж. Да, трябва да събираме вече по 100 000. Добре, сега да се... Фил лъпнем, така заредихме бензин. Още 25 литра. 25 литра сипахме тук. Това е гличево. Така. Тук копаем. Взимаме платиниума. Ах, тук обаче ще бъде трудно. Ще трябва да дойда отсам. Така. Внимателно, сега се спускаме тук. Взимаме платиниума. Нямам идея колко сме пълни, а? 47%, значи с цялото това копане, резервуара ни определено е Господ. Резервуарът ни е Господ. Тоест не резервуара, багажникът ни е Господ. Резервуара ни очевидно не е Господ, така... Тук има платина, искам да я взема. Она там е по-трудна. Но също можем да я вземем. Има и две злата, които мога да взема. Така. И сега исках да се телепортирам догоре. Така че ще пробваме. Телепорта. О, има Айнштайниум. Трябва да го взема. Заедно. Там има и платиниум. Добре. Е, сега се телепортирам. Така, идваме тука. Бзът. Бзът, като заболекар съм и цъкаме М. А, Т. Хикс. Момент. Кой ми беше телепорта? Така, а къде са ни контролите? Момент, инвентори, моля я направя така. Шит, как се телепортирам? Така. Кю? А, телепортирахме се, добре. О! Това ни блъсна. А, предполагам, че ни хвърля на рандом посока. Но е хубаво, че ни телепортира. 23 000. Вау! Емералд 5 000. Айнштайниум 2 000. Добре. Почнахме да правим истинските мангизи. Сега ще отидем да си накупуваме някакви работи. Тъй като някакво да си апгрейднем, ще си купим пак динамит. Ще си купа 5, ще си купа... Аз мога да си купувам повече от един бензин и един телепортер. Така. Тоест... Технически сме напред от цялата работа. Което е много яко. Няма да се поправям, защото не ни направи супер много демидж и мене хъла ми е добър. Което означава, че като цяло най-вероятно няма да ни прави демидж. Пичи,
И това е земетресение, което означава, че тунелите ни трябва да ги копаем отново. Така че това ще бъде всичко за този епизод. За вас бях Преслав Телтрит Иванов. Ще се видим отново скоро. И до скоро!